Твой ден продължава. Аз съм Евгений Генчев. Отиваме в Народното събрание, където е депутат от ППДБ Мартин Димитров. Здравейте. Здравейте. Да започнем с бедствието. Господин Димитров, съгласен ли сте с премиера Николай Денков, който каза, че реакцията е била светкавична? Има наистина добра организация. Всички институции са мобилизирани. Включително видяхте, че премиера е на място. Така че бих се съгласил с организацията, но това, което виждам като проблем, е, че винаги се реагира, когато се случи самото бедствие. Действията по превенция преди това са слаби, което, разбира се, не може да бъде търсено като отговорност на сегашното правителство, което го има от 3 месеца, а по-скоро можем да говорим за последните 10 години. И това трябва да се промени. Но трябва ако има сегашното правителство повече месеци, превенцията наистина ще бъде търсена като отговорност от него. Така че въпросът към управляващите и към вас като народни представители, подкрепящи управляващото правителство, е какво ще се направи, за да има адекватна превенция? След като бъде овладяна сегашната тежка криза, това, което трябва да се направи, е един много сериозен преглед, който да включва незаконната сеч, почистването на коритата на реките, въобще всички възможни мерки, които да доведат до това, че когато има подобни ситуации, има толкова силни дъждове, ефектите върху или щетите да бъдат минимизирани. То винаги ще има щети, но от гледна точка на превенцията да бъдат взети мерки, така че тези щети, доколкото е възможно, да бъдат по-малки. Така че веднага след края на тази криза трябва един подобен план, който да бъде изпълнен. Той ще бъде скъп, не се съмнявайте, и това е причината да не се инвестира много в превенция последните години, защото е доста скъпо, но трябва да бъде направено. А този потоп какво показа според вас? Какви мръсни тайни извади наяве? За мен показа, че е можело повече да се свърши през последните 10 години в областта на въпросната превенция, за която си говорим с вас, и че трябва да се свърши. Тоест няма смисъл да чакаме следващото бедствие, което пак да овладяваме и да се върнем на същия разговор. Още повече чухте изказването на министъра на околната среда и водите, който изрази опасение, че подобни бедствени ситуации има опасност да се случват и по-често. А инфраструктурата ни не е готова за тях? Инфраструктурата ни не е готова за тях, така е. Е, какво правим тогава? Подобряваме я. Лошото е, че подобряването на инфраструктурата за подобни тежки ситуации струва страшно много пари. Въпреки това, трябва да го направим. Вижте, проблема в живота е, че когато инвестираш, трябва да прецениш какво да инвестираш. Защото някои казват, инвестирайте основно в магистрали, други казват, не, по-важно е да дадете допълнителен бюджет за култура и образование, трети казват, не, трябва да има превенция, която да подобри съществуващата инфраструктура за подобни кризисни ситуации. Тук трябва да се намери подходящия баланс. От БСП изразяват съмнения, искат да разберат по-скоро дали във фонда, в който има пари за обезщетения при подобни бедствени ситуации, има пари. Има ли според вас? Сега бюджетът е в добро състояние. Видяхте, че дефицита за август месец е 0,05%. Помня, че Румен Радев и неговите служебни кабинети говориха едва ли не за фалит на държавата. Такова нещо няма. Бюджетът е в добро състояние и ще има средства за покриване на разходите за овладяването на кризата. Хората не трябва да се притесняват. Но въпросът, който зададе господин Зафиров от БСП преди вас, беше, ако е така, защо още не са обезщетени и хората от Карлово? Това трябва да бъде проверено доколко е вярно. И ако наистина има необещетени хора и не са направени плащания, които е трябвало да бъдат направени, за които има основание, за които са направени необходимите действия, тук е задължително се направи една проверка и то успешно. Добре, минаваме по друга тема. Днес ще бъде направена ротацията в Народното събрание на председателя на правната комисия, нали така? Дана. Защо? Вече беше направено. А, вече е факт, така ли? Да. Кой стана председател на правната комисия? Колега от ГЕРБ Анна Александрова. А защо направихте тази ротация днес? Защото идеята е при създаването на кабинета, както знаете, за определени важни за държавата роли и ангажименти, да има смяна на ръководните постове.
като за председателя на Народно събрание се реши това да съвпада с ротацията на премиера, тъй като премиер и председател на Народното събрание са две изключително важни за държавата функции, докато ротацията на правната комисия се прие да се случва по-често. Защо направихте тази отстъпка? Аз не би казал, че отстъпка, това е формула за управление. Добре, да аргументирам въпроса си в такъв случай. Първоначално беше обяснено, че председателя на Народното събрание ще бъде сменен на 3 месеца, както и председателя на правната комисия. Почти знак на равенство беше сложена между тези две длъжности не за друго, а защото председателя на правната комисия ще има изключително важна задача, свързана с ваш приоритет. Промените в Конституцията и правосъдната реформа. Та, защо сега се сменя председателя на правната комисия, който е от ГЕРБ, а председателя на Народното събрание остава Росен Желязков, който също е от ГЕРБ? Защото първоначалната оговорка за тази ротация не включваше създаване на правителство. Знаете, че за да отблокираме работата на Народното събрание, в началото говорихме за председателя на Народното събрание и за председателя на правната комисия. Когато беше създадена управленската формула, управленското решение, тогава се взе решение тази система да бъде променена и ротацията на премиера да съвпада с ротацията на председателя на Народното събрание. Това беше обяснено на хората, беше казано, имаше пресконференция. Не, в началото казахте на 3 месеца, със сигурност. Не, не, това беше казано първоначалното оговорка, която нямаше още създадено правителство. А т.е. това е било по-първоначалното в последствие? Да, това е когато нямаше още създадено правителство. Когато тръгна да се създава този кабинет, беше обяснено, че ротационната формула включва ротация на премиера и ротация на председателя на Народно събрание, които да съвпадат, за да може... Вижте, това е формула на взаимен контрол. Когато една от двете основни партии има премиер, от другата основна партия да бъде председателя на Народно събрание, за да може да контролира. Добре, разбрах ви, господин Димитров, в началото на този политически сезон, как ви се струва, извинявайте, че използвам и аз думата сглобката, но понеже придоби така публичност. Здрава ли е сглобката? Ще издържи ли? Ние имаме два пъти. Единият път е пътя на Румен Радев, който е път към Москва. И ако поемем по този път, тежко ни е горко, те ни вече бяха опитали да ни заведат там. И понеже ние не искахме да ходим към Москва, направихме всичко възможно да има сегашното правителство. Да, трудно е, сложно е, точно така е, но това е в момента алтернативата на управление на Румен Радев. Трябва да си изберем едно от двете, има два пъти. И всеки български гражданин трябва да прецени кое от двете неща иска, няма трето. Добре. Едното е пътя на служебните кабинети на Румен Радев към Москва и другото е сегашното управление, което е към Европа. Добре, господин Димитров, благодаря ви. Ние пък ще следим докъде ще ви доведе пътя, който вие сте избрали. Успешен ден ви желая. Връщаме се към